Със своята 60-годишна история ансамбъл Варна се утвърдил като една от най-добрите фолклорни формации в България, с доказан принос в изследването, сценичната реализация и популяризирането на фолклорното ни наследство. Значи ансамбъл ни е 60-та година, 1960-та година, от Игнат Христов към бивши окръжен народен съвет и от края на 60-те години, 68-9-та, вече го поема моя баща, Мария Белчо Танев, който до 93-та, преди да бе пренасочен от окръжния съвет към читалище Христо Ботев. И от 93-та съм аз вече поех ансамбъла. Минали са много, страшно много хора през... Говоря като ръководния състав, смисъл от към тримата ръководители, като помощници, бивши танцори, които са били музиканти. Едно, което мога да кажа, че нашия корепетитор, акордеонист, човек, който също ни пише музики, много от танците, той вече прави 41 години само при нас. Той има рекорда от всичките ръководители. Няма толкова ръководител или музикант да изкарал колкото него. В ансамбъла, да, тук при нас. Стоян Парушев, да. Структурата при нас е горе-долу една и също от последните 50 години, мога да кажа. Тази структура се е създаде майка ми и баща ми. Значи майка ми е от дълги години, тя е хореограф, създава плеяда от поколения танцори в Варна на детския ансамбъл Българче, където в момента е моята жена хореограф и ръководител. Ние сме единствената фамилия в цяла България, където сме само хореографи. Всичките сме завършили хореографско училище и академията в Пловдив. И това стана на времето, нали. Кадрите идваха всичките от майка ми. При една определена възраст, вече след 9-10 клас, преминаваха, както му казват, големи ансамбъл. Като институции са две различни институции, нали. Двата ансамбъла не са към читалището сега или към детско. Но може би това ни свързва, което са, нали, като съпрузи. С ансамбъл Варна през годините са свързани имената на стотици хора с различни професии и социално положение. Общото помежду им е любовта към фолклора. Много хора имаме в годините, които са идвали от други градове, идват примерно да са студенти тук. Да, винаги са добре дошли при нас. Аз съм го обяснявал и на нашите танцори, че вратата не винаги е отворена за всеки. Да влезе и да излезе, но да знаем до кога разчитаме на него. Не е като във фитнеса, че днеска ще дойда или в аеробиката, нали, което е. Значи все пак ни гоним някакво сценично изкуство. Ние правим сценичен, разработен фолклор. Едно перо имаше по-силно до преди 90-та година, но не можем да кажем, че има отстъпление. Имаше един период на отстъпление, аз лично съм се го засякал, това е между 90-та и 94-та година. И новото време, американизирането, както казваха, като мода. Но всичко се дойде на място, залите пак са пълни. Както виждате сега, че има страшно много любители по тези клубови за народния хора, това също е много хубаво нещо. Имайте предвид, че нормално ние си гоним концертния състав, който е 12 на 12, танцори, нали. Музикантите при мен са 12 човека и имам около 6 певици. Ами миналото, аз имам един принцип, че не гледам назад в нищо. Както казват мои по-големи приятели, гледаш се назад, значи се остарял. Единствено, което не крепи нас, нали, като ръководители, е това, че работиш с страшно много млади хора. Те ти дават стимула на работа, на живот, нали, къде е всеки, как е, добре ли е. Имайте предвид, че не се ли отдадеш на тази професия. Отдадеш ли се, ако само на темата, че трябва да се даде заплата, не става. Трябва да го има в сърцето това нещо. Значи това са едни от първите участници в ансамбъл Варна. Да, това са още даже снимки, които са ми останали от
Остава на Игнат Христов. Има 66-та, 67-та година. Повечето се винаги е сцената на Македонския дом, където на времето най-много се провеждаха там. Ето 68-та година в София. Това са се... Наистина спомени за нас. Участие на в Световния фестивал на младежта. 68-та година. Първа цветна. 70-та година в Унгария. Това е печ. А спомните ли се вашето първо влизане в залата? Моето ли? Да. Ох, аз, както и дъщеря ми, нали винаги трябва да водят на работа. Вашите още от 4-5 годиша, нали, то е малко. Но като няма кой да те гледа. Но по принцип мене имаше кой да ме гледа, не баба ми беше с нас, не баба ми, няма ми. Но бяхме винаги в залата. Аз затова мога да кажа, че познаваме от... Съм израснал с тези всичките стари танцори. Нали, с повечето. Това са първи снимки, първите танци от 70-та година на Бащана ми бе, още българската изученицата на Харлампиев, негов учител на баща ми. Крайдоновския танц на Кирил Дженев. Тези първите години. Благодарен съм на моите родители, че на времето ме посъветваха да влезна в хореографското училище. Се занимавам с фолклор, нали, танцов фолклор. Нали, където се запознах с моята съпруга Ирена Станева. И не съжалявам. Нали, тогава преди училището имах други, освен танците, нали, като заучен, имах други влечения. Както знаете, от Варна се винаги навлече морето. Не, и до сега пак навлече морето. И... Но мисля, че на тема ансамбъл винаги съм съхранявал и каквото мога. И много са ми помагали от старите танцори, наистина. Аз съм много малка част от тях. Мисля, че никой не е забравен от голямото ни семейство. Много пъти съм казвал, нали, ансамбъл за мен е на първо място. Не бих се представил, ако жена ми не работеше нашата професия. Не сме на нормирано работно време. От сутринта ли отиваш, вечер до 9-10 часа, дали имаш концерт или пътувания. Може би при нас има и тази екипност, защото все пак те... Това са кадри на, в момента, последните 30 и колко години са кадри на жена ми. Нали, както казваш, един много голям мой настойник и известен хореограф Кирил Харлампиев. Нали, в училище, в детски състави са месете стоп. Когато отидат в големите ансамбли, се изпича хляба. Аз ги виждам и тях самите, когато дойдат младите, че за година и половина-две те стават съвсем други. И се радваш, нали, като виждаш такива, нали, млади хора, отговорни, наистина отговорни. Всичките са и много отговорни и добри ученици, и студенти. До сега не сме имали някакви проблеми вътре в всичките кадри, да има някой да се занимава с дрога, наркомани. Това поколение, което са ми основните танцори, имаме около 2-3 двойки. Две имаме, които са отложени сватбите заради пандемията си. Малцица Радева е на 18 години и е от най-новото попълнение в ансамбъл. Цялото ми семейство се занимава с това нещо. Още от мъничка съм израснала с народните танци. Майка ми и баба ми са хореографи също. И навсякъде вкъщи е пълно с носи. Обожавам да танцувам. В ансамбъла съм от 20 години. Вече станаха с няколко прекъсвания заради две дечица. Моята история е малко по-различна. Аз
Идвам от танцов ансамбъл Гробостроител и през 2000-та година, мисля, че беше, се прехвърлих, имах щастието да стана част от семейството на ансамбъл Варна. Опитвам се, въпреки ангажиментите, да открадна частица за ансамбъла. Това е защото просто тук наистина се чувствам много добре. Малката ми дъщеря в момента танцува в ансамбъл Българче. Определено любовта към фолклора се предава. И вкъщи също така много активно се слуша народна музика, дори малкия танцува много. А Иван Йорданов споделя, че предпочита добруджанските танци. В ансамбъл Варна съм от 10-ти клас. До тогава участвах в ансамбъл Българче. В този ансамбъл са като по-малки ученици играят с децата. И после преминах към ансамбъл Варна. На определено време, на 3-4 години, идвах по една група от малките в ансамбъл Варна. И след това започват да учат танците. В началото е изключително трудно, обаче с голямо желание стават нещата. Пожелавам на всички, които се занимават с фолклор като цяло, да продължават да съхраняват това хубаво нещо, което имаме и да го разпространяват на едното поколение. Хората, с които работим тук, ги чувствам като едно второ семейство. Хора, с които прекарваме немалко време. Преживяваме много емоции заедно. В ансамбъл съм от 32 години вече. Братовчет ми, по-големият братовчет, той играеше при майката на нашия хореограф Илян Станев, Мария Станева. И оттам и аз като малък бях 5 годишен. Много са ми харесвали винаги, нали, народните ритми. И майка ми записа, там никога не съм спирал повече. Винаги съм се радвал и с течение на времето, колкото повече минават годините, си задавам един въпрос, защото танците не са до безкрай. Все пак физическите усилия не са малки. И винаги съм задавал въпроса какво ще бъде, когато ще спра да играя. Надявам се да е, нали, далеч това време, но никога не съм съжалявал. Това е едно прекрасно чувство, едно усещане с тези всички хора около нас. Почивка от абсолютно всичко, което ме заобикаля извън залата. Много голяма енергия, супер много се зареждам в залата. Забавлявам се и с хората, с които съм в залата. Обич, възпитание също много. Развивам абсолютно. Поне аз така усещам, че развивам абсолютно всяко едно нещо в себе си чрез танца и най-вече изразявам себе си чрез него. Да се занимавам професионално, като професия не, но като хобби да. Не бих спряла да танцувам. В момента съм се насочила към дигиталния маркетинг и това смятам да следвам. Сега танцьорите и музикантите трябва да се научат да живеят и творят с предизвикателствата на новото време. Специалните мерки и ограниченията, свързани с пандемията и разпространението на коронавируса, неминуемо се отразяват и на дейността на ансамбъл Варна. Справяме се, даже въобще не обичам да я коментирам тая тема COVID-а. Съобразяваме се с, като кажат, затваряне, няма къде да затваряне. Не можем ни сами да ритъми срещу целия свят. Да, трудно е, защото излизаш, както му казват, от спортна форма. Липсва това нещо. Две седмици да нямаш репетиции, си оказва влияние върху самите тях. Те са и млади хора, енергични също. Липсват също концертите, мероприятията. Но пък успяхме една седмица, ноември месец, преди да ни затворят, но да направим този наш концерт по случай 60 годишната на ансамбъл, който три пъти го отлагаме, беше за 4 април, 6 юни и последно на 21 ноември. Единствено, което се радвах, че нямаше нито един човек болен преди концерта или нещо да е под карантина. А празничният концерт «Знаци по пътя» успява да събере десетки почитатели на ансамбъл Варна, както в залата, така и на сцената в Двореца на културата и спорта. Целият този труд, който си хвърлил в залата преди това, излизайки на сцената си казваш, заслужаваше си всяка една капка пот, която си хвърлил в залата.
Просто това да излизаш и да се забавляваш, да изживееш танца с още примерно 20-30 човека до себе си, с които сте едно, е наистина нещо неописуемо, поне лично за мен. И всеки път след концерт се чувствам буквално като нов човек, супер зареден. Да, беше интересен процес. Винаги между танците, разбира се, трябва да си организираш костюми, всичко, което ти е необходимо след това за танца. Разбира се, нали, всичко се случва много бързо, има доза стрес, защото искаш да покажеш най-доброто на публиката и се стараеш да бъде така. И в цялата суматоха малко е натоварено, да, напрягаш се в един момент, но когато излизаш на сцената, всичко ти минава и просто излизаш и се забавляваш. Другото, което се радвах, че не очаквах да има толкова хора в Двореца на културата и спорта. Нали? В тази ситуация. Програмата, да, ние си играем наши танци. Всичко е. Нали, хореографите са на баща ми, на жена ми, мой. Музикалните изпълнения също са на Данчо Радулов, нашия диригент. На Стоян Парушев, акордеонистът ми, който по принцип репертуара се е изцяло наш. Нали, стремим се да са от всички етнографски области. Нали, това е нормално всеки един ансамбъл в България да поддържа така. Колкото е възможно, нали? Трудната тема, знаете, винаги, че при всяка една нова постановка, ако направиш, е костюмната. Защото един костюм за души и сега, примерно, 12 на 20, на 16 на 16, това са наистина много големи финанси. Но от стари костюми купуваме елементи нови, само, примерно, тази година, само ризи, само елеци, по-малко, по-малко. Не мога да се намеря. Говоря за сценичните стари, които ние играем с костюми над 40 години. Тези костюми, които са шити на времето. Не, че няма кой да ги изработи, няма готова материал. Може би не се произвежда и това го коментираме с много колеги от страната. В биографията на ансамбъл Варна са записани хиляди концерти и милиони зрители, както в страната, така и в чужбина. Не воля такава статистика. Единственото място, където не сме ходили, е Япония. Доскоро, до 2013-та не бяхме ходили в Турция, но Европа навсякъде, Австралия, Канада, Америка, Бразилия, това са големите дестинации, Азорски острови, Таити. Но това не е основна цел, специално за мен е турнетата. И това съм го казал и на танцорите. Има много хора, мисля, че като отидат да играят в един ансамбъл, отидат заради турне. Аз обратно съм казал, че ако видя човек да мисли само за турне, ще го изгоня от залата. Значи първо трябва да се докажеш на местна почва в града, говоря като цяло ансамбъл, след това на национална и тогава трябва да мислиш за турне. Що годе някакъв процент да имаш качество за представяне на града и на държавата, като излезеш на града. За тях е практически нашия фолклор с тези неразделни тактове, различни размери на музика, на танц, на области. Само една толкова малка държава като територия с толкова с голям етнографски потенциал. Много малко, нали. И винаги съм го казвал, поне много сме пътували наистина, че най-голямата, където и да сме учили, най-голямата реклама може да на България, това е преди българския фолклор е Христо Стоичков. Спор няма. Варненските танцори неведнъж са се представили блестящо на международни конкурси и фестивали. Една всеотдайност извоювала многобройни отличия, високо признание и популярност на ансамбъла. Това е много... Това е от един от големите фестивали, конкурси в Дижон, Франция, 78-ма година. Това е Сребърното гърле, първата награда. Старите танцори имат много спомени от това турне, защото наистина са дали много труд. И една от най-големите награди, което е, това е Златния храм от Агридженто, Сицилия. Той е фестивал в Агридженто, се провежда винаги в февруари месец. Те да му казват даже фестивал на Цъфналия бъден, защото вече там е. И
това са много големи спомени от ансамбъла. Как да кажа, веселите моменти са винаги и навсякъде. Трябваше да имаме два концерта, един след друг, в едно малко село Церква Испания. Вечерта да се приберем на 300 км, на другия ден пак 300 км и пак да играем там. И попитах организатора, няма ли къде да останем тази вечер. Къде, като има едно училище. Никакво отворите училище. Починови ли не спаха, върти се сваляха за легло. Но има много, много така. Примерно един от танцорите, той никога не пита в коя държава тръгва. Като тръгнем на тръгване. Само ме пита колко дена ще бъдем в автобуса. И аз като му кажа, примерно бяхме до Черна гора, ден и половина, той като това не е турни. Много малко ще пътуваме. Нали, имаше моменти, къде сме пътували по Норвегия, особено горе до Бергия. Стигали сме до 90 км от полярния кръг. Такива неща, които са много е за... Но е весело. Има интересни случки определено. Тази, която най-много ме трогна, беше в Австралия. Там танцувахме пред българи. Това, което през цялото време виждах, докато бях на сцената, бяха сълзите на хората от публиката. Просто усещах радостта от това, което виждат. И същевременно болката в сърцата им от това, че са толкова далеч и от липсата, която изпитват към родината си. Една от забавните случки беше в Тайланд, когато излязахме на сцената. Определено в първите дни усещах ужас в публиката, че нали, може да се случи нещо, че така много тежко стъпваме и играем здраво. Имаше така, на сцената се разпадаха болтове, падаха отдолу, тъй като техните танци са много нежни, а ние с нашите здрави шопски стъпки определено малко ги шокирахме в началото. Когато излием на сцената, повечето пъти почти никога не виждам публиката. Може би е някаква треска или не знам, и до ден днешен никога не я виждам. Така че, но всичко е естествено, всичко е свързано с публиката. Човек винаги иска да чрез своето изкуство, чрез своята работа да зарадва както и себе си на първо място, така и хората, които го гледат. Да им предаде емоцията, която да ги запали, защото народните танци, музиката, песните са прекрасни. Колкото повече хора можем да запалим, ще бъде по-добре. Ансамбъл Варна се надявам, поне още, както сега има 60 години юбилей, поне още толкова. Танца е в сърцето, в душата на човек. Това е любов и за любовта няма възраст, и няма граници, и няма начало и няма край. Бих посъветвала така младите танцори, дори когато им е трудно, да не се отказват, да работят много усърдно, да бъдат дисциплинирани. И след това определено ще берат плодовете на своя труд, намирайки възхищение, възторг в сърцата и очите на публиката. Това не е живота. Много само етапахме след концерта за 60 годишната. Аз сега етапа към 70 годишния, който иска да го прави вече. Тя е като май пак си ти. Викам ти, може и 80 да изкарам, ама има време, всичко си. Не знаеш какво ще стане. Но радвам се, че при нас начина, структурата, приемствеността, задружието, което имат те между тях дълги години, дори да спрат да играят, повечето са заедно и са събирали над 150 човека. Мога да кажа съм като нали, енциклопедия за историята на ансамбла и за хората, защото от малък съм в залата с майка ми и баща ми. Но това са традиции, които създаде много дълги години. Вече аз се ориентирам само в годините да видя кой ще е след мене, нали? Не е лесно толкова. Лесно е да е някой от ансамбъла, но пък нямаш ли нашето образование, пък е методически е трудно за... Макар че в който иска човек, може да се научи. Трябва да имаш нещо, но осъществим. Трябва да си реалист на нещо време.